Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си направите новия iOS 26. Първа стъпка, трябва да влезете в настройки и да отидете на основни. След това натискате обновяване на софтуер. Сега натискаме и ще изчакаме малко. Тук не натискаме на обнови сега, натискаме на обновете до iOS 26. Сега вече натискаме обновете сега, записваме нашата парола, ако имаме такава. И тук трябва да се съгласим с условията и политиката на Apple. Даваме, че се съгласяваме. След това тук ни питат, искате ли да използвате мобилните данни. Натиснахме да. И сега заявката е за обявяване. След няколко секунди или минути вече ще започне стартирането на това да може да се обнови. Ето тук вече остават около 4 минути. Не се подлъгвайте по това. Не остават 4 минути, по-дълго време ще. През това време ще ви прочета какво е новото за iOS 26. iOS 26 въвежда нов дизайн с ефекта Legis Glass, благодарение на който заключен и начален екран, както и приложенията, навигацията и бутоните за управление стават по-изразителни и лесни за използване. Обновените версии на телефон и съобщения ви помагат да поддържате връзка, като същевременно премахват разсейващи фактори, като нежелани обаждания. Освен това, iOS 26 предлага значителни подобрения и така нататък. И вече сте готови. Тук сега ще ви покажат вече какво е новото в самия телефон.